Добро утро! Реших да направя един влог. Кой това влогинг? Който и влог беше ли у мама? Общо взето, и аз не знам, те снимам. Ма някакви такива глупости. В общи линии преди малко станах. Сега ще ходим да търся нещо за закуска. Евентуално измият зъбите, очите. Направо цялата глава. Глупости глава. Така. Сега погледнем първо Фейсбука. Фейсбука нищо няма. Както винаги. Аз значение. Ходим да закусваме нещо. Да видим каква е халата. Не знам само дали се виждам как снимам. Пълен шит разреши. В общи линии влогът, самия влог е говорене. Си говоря сам така, но си представяш това нещо хубава работа, но да видим какво ще се получи. Може да е интересно за някой. Знаеш? В смисъл, че има доста почитатели като цяло. Само че въобще не може на цяла главата, поне ме гледат тикват. Скриват тикват. Не. Сега ще ви остава малко тук да си измия зъбите това мама. За добро утро. Цяло се оправих, сега ще видим нещо за хапване хладилник, какво има. Разреши, представяш си. Ще я видим. Ти представяш си, отваряш хладилника, бате, и гледаш кенчета. Няма правим реклама, ама кашкавал, разреши. Моля, нищо да няма за ядени и кенчета. Това лъх тук на подтикват ме на алкохолизъм. Няма да едем тази сутрин. Ще ходим нещо да я знам. Сега ходим до магазина, видим нещо. Те бири в този хладилник. Рано сутринта. То рано, колко да е рано. Май е към 10:30. 10 рано за бюро. Сега ще им да видим нещо до магазина. То си ми завити попаднах на интересна гледка. Четка. Майка купила четка. Интересното в тази четка, какво пише на етикет? Секунда да включим на ръчен режим тук. Вижте сега какво пише на етикета. Четете ли? Желязна почистваща четка. Майко, ти представиш? Желязна четка. Огледайте я добре, желязо от тях. Жулезо. Както каза баш, направете това вкъщи. И чингистите, ако му видите, ще ми скъсат задника. Разбираш ли? Просто колана е много важен. Зад волана колана е много важен. Другото важно е да не се разсейвате докато карате. Като ме е разни камери, мамери. Това. Няма никой. Трябва да отиваме малко до магазина. Ще намалим музиката. Купим нещо за ядене. Обаче ми се замъгли обектива. Правих на обектива. Се замъгли от слънцето. Сега мисля какво ще закусвам. Тяло нямам никаква идея. Сигурно някакви круасани, нещо че тук един влиза от гаража. Добре, видяма. Добре. Добрето е, че и аз го видях. И ще видим какво ще намеря в магазина. Взех се за закуска. Капка свежа с полден. Капи. Мултивитамин. Круасанчета разни, няма правим реклама. Пловдивска фирма. Разни вафлички.
подгреем малко. Събота. Сега мисля да отида да хапна Щъркеловата беседка. Ей там. Ако някой не знае, Белозем е европейско село на Белия Щъркел. 25-26 има международен фестивал, на който сме домакини. И общо взето може да влезнете на fest.belozem.org. Там информации, новини. Ето и един Щъркел. Преди малко имаше действия тук. Така, полови сношения разреши. Интересни работи. Сега са свършили. Ще ходя да закусвам. Седи си хапвам тук на Щъркеловата беседка. И забелязвам на 4 метра от коша боклуци. Хора, много е важно, когато ядете нещо, няма значение ядете или не ядете. Имате ли буклук, не е нужно да го хвърляте навсякъде. Преверете си го в джоба, те ще срещнете някъде кош. Хвърлете го. Един буклук от една вафа или един чипс няма да ви натижи много. Просто е много грозно така да хвърляте навсякъде и само буклуци. И после да изчистим България за един ден. Да изчистим 7 милиона буклуци от България, а? Ще изчистим. Спрете да правите буклуци, няма да има какво чисти. Ама не знам. Това липса на първите 7 години. Много хора за мен казват така, ама не знам. Поне не правя буклуци навсякъде. Някаква етики. Инче хубава гледка. Зеленка. И го буклук къде. Ето го буклук къде. Ето го къде е кош. Зад дървото. Парк ще е станало готино. Поддържа се сега. PR кампания, това. Все пак трябва да се оправдават малко парите, които се взимат. Поне до някаква част да се измие нещо. Очите. Няма да говоря повече, защото ще ме обвинят пак политически размисли и страсти. Щях ли си бутна сок? Хвана го на ръба. Това, защото съм супер глупав. Няма значение. Наш хубаво селце. Да ви покажа малко него. Мен какво ме гледате, аз съм грозен. Обаче батерията ми е нападане. Да си прекъсвам закуската след малко. Аз свършваме. И не знам какво ще ви покажа като цяло. Мога да ви покажа грозната страна на селото в момента, но нека гледаме тук беседките, училището, щъркелите, зелената. Да не си развалям празничното настроение за 25 и 26. Тече активна кампания по закърпване на дупките. Понеже тази година били отпуснали бюджет от 200 000 от община Раковски. Няма значение. Все пак да не навлизам. Ще спирам с тия политически глупости. Надявам се да стане много хубаво фестивалче. Сега на 25 и 26. Сайта, който казах вече, fest.belozem.org, го правим група ентусиасти. Аз съм менеджер на проекта, така да се каже. Мой приятел Антон пише сайта. Мария и Евгений отговарят за информацията, дизайна на Мария. Активни хора, решихме да направим нещо. Нищо ни не се плаща за тази работа, но не сме искали пари, ние го правим за удоволствие като цяло. Да има нещо да покажем. Все пак е голямо важно събитие и трябва да го отразим. И за Белозем го правим като цяло. Друго не знам какво да ви кажа. Следете сайта, фотоконкурсът завърши.
Първите 3 места, така хубави снимки, журито е добро явно. Не знам, харесаха ми първите места. Конкурса добре беше, не знам. Аз нямах време като цяло да снимам и да участвам. Пуснах си мои проекти, но явно и техниката играе роля. Не знам. В смисъл, не че съм някакъв добър, но и техниката не ми е добра. Като цяло няма значение. Разписахме се, имаме участие. Важното е участието, да се забавляваме, да се радваме, да е весело. И това е. За сега ще оставам. Си хапна вафлата. Ще да зареда батерията, ще видим после какво ще снимам. Всъщност реших малко да се разходим на природа днес. Да ви покажа някои хубави гледки. Но виждам, че и слънцето, в смисъл облаците взеха да се появяват там. И реших да се разходим до едни макови и това не знам как се казва това растение. Ние много готини полета тук към Шишманските и Боляринските баири. И сега съм тръгнал, всъщност аз не знам как се стига до там. Но хванах тук едни кърски пътища. И в общи линии надявам се да стигна там, защото е много красиво. И пък и някоя снимка да ударам. Стискайте ми палци. Защото и няколко дни валя доста сериозно. И както виждате в момента съм спрял пред едни гилови. Да го гледам да видя откъде да мина. Реших да ви покажа малко природа. Хубави неща, днес е хубав ден, петък. Не знам, готвено ме такова, свежичко ми, реших малко да се повозим. Да ви поразходя малко. Ето малко от готините гледки, така докато шофирам. Хълмовите. Ето ги полетите, там в дъното. Се виждат. Ето го едното поле. Но това е малкото. Там се накуп доста. Всъщност доста се приближих до полетата и така да ви предложа една панорамна гледка да видите колко изглежда красиво отстрани. Ето. Сега в момента съм в едно жито. Но добра игра на цветове се получава, особено и тук. Секунда само да ми наръчен фокус, че автоматично нещо ми се прецака. Ето, тук виждате как се сливат жълтото и лиловото. Глупости говоря, червеното и лиловото. Всъщност и времето доста да претъмнява зад мен. Доста бързо да се приближава. И има една такава вероятност, че ако вземе да ме завали тук, може и да не успея да се върна, ако намокря много. Но ще видим какво ще стане. Аз потеглям да се пробвам по-близо да стигна до самите полета. Ето ме и пред самите полета. Много хубаво съчетание става, много интересно. Много ми харесва. Всъщност, за да се разходя из тях, трябва да газя малко из дълбоките треви. Не знам дали виждате колко са дълбоки, но ето ще докръстам. Някой, ако е страх от змии и други такива неща, го препоръчваме да гази, защото, както е казано, ако те е страх от мечки, не ходи в гората. Лично аз не мога да кажа, че не се страхувам, но въобще не ми пука в момента. Решил съм да се направя една готина разходка днес. И
Така, индиректно съм ви поканил и вас на тази разходка. Доста изморително да газиш във висока тръва, между другото. Много изморява. Ето малко. Вижда се комина на Шишманския завод. Ей, там някъде е Болярино. За този хълм. Белоземе, това е пута. И белоземе зад тези дървета. Доста съм се отдалечил. Цяло доста километри карах из разни селски пътища. Селски, кърски пътища. Но не знам защо бяха по-хубави и с по-малко дупки, отколкото нашите пътища в цялата страна. Цяло беше доста приятно. Всъщност има доста пчели, пеперуди, много красиво. Много е готино да си нещо толкова огромно, така цветно, приятно. Иначе томаковите са до кръстане. Не знам дали виждате. Хълмовете са доста далече, имам желание да се кача до хълмовете горе, но мисля, че едно 15-20 минутки ще имам път до там. Ако е по-малка тревата, но тя е доста голяма. Сега не съм решил, освен тук през този гирен, ако мога да мина с колата, ще огледам и ще видя какво ще стане. Всъщност оказва се, че тези полета са насяти с рапица. Ето това жълтата рапица, което се използва за биогорива като цяло. Виждам, че времето иска да ме настига. Като цяло имам и още 8 минути за снимане. Така че да ви пусна още една панорамна гледка към Белозем, към Болярино. Облаците идват от там. Дори чувам вече гръмовете. Ето и красивите полета. Шишманските хълмове. И оттатък зад този хълм е Шишманци. Ето едно дърво, много красив кадър. За сега спирам, понеже и паметта ми свършва. Забравих да изпразна фотоапарата от снимките. И така, по-късно ще се видим, най-вероятно. Прибирам се. Дойде бях там на тези полета. Чакай, че и карам в момента. И така, времето да се разваля. Такова шофиране дейт да правите. Това е само за глупачи като мене. Да си играят, да седят на прозореца, да си управляват. Няма да се обиждам повече. Ей, там един щъркел. Ще наближим след малко. Търси той нещо да хапва. Ей, там лети един щъркел. И днес много добре се прикарах. Готената работа, яката работа. Много ме кеф, че бях малко на природа. И споделих красивите гледки с вас след щъркела в полет. Чакай, че влезнах в стерингата. Оп, близо бях. Ей така. Не може и да караш и да снимаш през прозореца. Друго не знам какво да ви покажа. Ще помисля. Ако не измисля нещо, не знам.
Не измисля нещо хубаво да ви покажа днес, няма да имам повече от влога. И това е. Специално за абитюрентите. Кой каза 1, 2, 3, 4, 5 и така до 7. Абитурентски месец, искам да ви пожелая приятно изкарване и по-леко с алкохол, че това фалшив алкохол. На сутринта главата е лешник, ама натрошен бате. Айде, весело изкарване, чао! От които бяха ходеви. Се виждат. Като цяло аз бях надолу, от другия край на селото. И къде са баирите? Там отзад. Там бях и там не можа да ме стигне дъжда, но тук ме хваща края на облака и започва да превалява. Можете да ме намерите навсякъде смисъл. В интернет навсякъде може да ме намерите. Facebook, YouTube. В VBOX не качвам, не излъчвам там. Не го харесвам този сайт. И може да посетите моя блог muhh.belzem.org. Влезте, вижте сайта на фестивала на Белещ Търкъл, fest.belzem.org. За 3-4 път го казвам в това видео. Но за в момента това работим, дори след закуската днес няколко часа се занимавах пак с сайта. Да оправихме новини, програми, програмата даже тя е качена, да. Програмата обновихме. В хъта му варианти в PDF, защото беше само в PDF, а някои потребители имат проблем с PDF-а. Като цяло нямат ридери. И това от мен. Довиждане. You kill me when you let me, now you're looking at a dead man. One can kill me when you let me, now you're looking.